Хора, да питам, той нормално ли е? Чувате грамотеиците? Виждате дъжда? Явно, силно. Строежа целия, от него отпада цяла вода, цяла река. Колко кал има там. А тук е река Марица. Не знам кола правя. Дой сега тук нещо торнадо имаше такива неща. Пресвятка, гърми. Ето, чувате този гръм. И сега напишете в коментарите дали при вас е така.